Бебетата. Беби, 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 беби. Колко много бебита. Бебита, бебита, беби. Кой скача, кой скача, кой скача, кой скача, кой скача. Златни мамини, шушук. Чакай сега, строй се, преброй се, кой е тук, едно бебе. Дебушеците. Мамини дебушеци. Шльопитата на мама, шльопитата. Кой ми хапе пръста? Абе, едно дебело момче постоянно ме яде. Едно дебело момче постоянно хапе ме. Здрасти, мама. Шо. Здрасти, злато. Ей, съчка, дървосечка. Ето я съчка. Ето е малката съчка, където никой не я забелязва. Защото тя е много малка съчка. Тя е много малка сечка, мъчка. Ето пък ме захапа. Съче, леле, готови с обратните уши. Ето кучета пазачи. Бебе. Здрасти, мамина душинка. Леле, колко много шлятки бебета, хубави бебета. Мамини. Еш. Его дявола, тазмалийския дявол. Здрасти, злато, здрасти, мама. Шоши, ти си ти нещо хищно ми харесваш как вървиш. Или си много кротичко, или нещо изтърсача ли си ми ти? Его това, Шоши Поши. Чакай.